Днешният епизод на Human Fall Flat ще бъде магьосници и ще трябва да забъркаме тайна отвара. Единственият проблем обаче е, че съставките на тази отвара ще бъдат разпръснати между различни острови. Като нашата задача ще бъде да ги съберем всички и да я приготвим. Дали ще успеем да се справим, предстои да разберете. А вие ако желаете още епизоди на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че до вечера съм на лайв от 19:00. И още нещо много интересно, приготвили сме ви изненада с Зорат, така че може да посетите техният инстаграм и да погледнете този пост. Линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Днес ще бъдем магьосници! Я виж тази кула, горе има парзалка. С пръчки ли ще правим магиите? Ние без това имаме... Да, хвани ми вълшебната пръчка да виж какво ще стане. Монстера съм пръчка. Не го казвам, нали? Стой за малко да пробвам и въз теба. А, не! Айде! Да. Отварям тази врата. Още не ми е заредил. Защо ме държи за главата? Трябва да забъркаме отвара. Трябва ни книга, кокъл, кокали от риба, охлюв, ябълка и отвара. А, охлюв имаме. Иван, Иване, влизай. Влизай вътре. Чакайте. Какво говори след това? Какво става тук? Да. Помогни ми. Айде. Чакайте тази полушенка да я взе. А, свитък. Готово. Първи охлюв е вкаран. Чакайте свитъка да вкарам също. А, ще... Къде ще го ти отпреда, бе? Това гръмна ли? Да. Не гръмна тебе. Умря. Аз изгорих. А, виж. Айде да ги търсим. Чакай да взема само мост. Света. Има различни светове, в които трябва да отидем и да вземем... Ето тук има охлюв. Добре, ма вие къде сте? Отвън. Отвънка, добре. Да, чай този. Проверихте ли на втория етаж какво има? Не. Изчакайте ме... После. Ма изчакайте ме, че съм мега назад. Добре. Вядва да спиш. Тука живее Шрек. А къде? Виж го това дрифти. Изглежда като блатото на Шрек. Дръж охлюва. Чакай, дръжа се кача на него. Ела тук, Грозен. Ела да те хвана. Не! Грозен. Брат, защо е толкова хлъзгаво? Аз го хванах. Ой! Спрете! Какво взея? А, пич! Ама ти го съвлече, бе, Голохлюв! Ди! Ди, кончо! Абе, вземи му черепката, бе! Чай, Фобо! Ама ние май не мога да го спрем. Не, той си движи! Чакай, я да видим какво има в къщата му, стой! Айде! Но най-вероятно е само черупката, що ми я свалихме. Да, май черупката. Нинджа чакай, чакай, отзад може да има нещо. Не, еми черупката е добре, давайте да я слагаме. Нинджа, на теб ти се пада честа да носиш, тази забавна черупка. Василена, къде сме? На тука, трябва да остави черупката. Значи нинджа ти действа. I'm coming. Да, ето. Шкундур. Мислиш ли, че трябва да отключим нещо с черупката по-скоро? Да бе! Я да видя отгоре какво има. Е, чакай, сега ще се качим всички, стой. Нека остави първо. Е, да. Ай, Иване. Вътре. Оп, готово. О, лилава отвара, розова ли е, не виждам. Така. Червено. Лилава. Розово. Е, бутон, да го натисна ли? Давай. Да. Стара, като вин чулато. А чакай, трябва да го отпам надолу. Аз си затях. Нинджа, скачи. Кацах на дървото. Аз се целях. Къде си? Трябва да ги бутнем хия плоскости. Еми, Моздър е само ти не такова. Ма да, защото... А тук има риба. Тук има риба. Трябва да хванем риба. Чай. Ма изчакайте ден. Изчакай монстъра. Ела да видим завъдица. Знаеш какво? Аз мисля да се пекна малко. Ела на Суарио. Ще опека нещо друго. Рибена кост ни трябва да, значи трябва да хванете рибата сега. А, рибата трябва да хванем и да я изпечем. Айде. Да, на това ти казах. Ела бе, сом. Бе, това защо не тръгна? Ето, хванах този сом. Кой тъпанар е натиснал бутона отново? Та, никой. Той явно забравя. Брат, това не работи и не мога си изстрелям. На нашия екран работи между другото. Аз го виждам да има въздух. Така. На това не ме изстрелва. И ловец съм! И рибар съм! Чакайте, последен опит, не ли ме търпорти при вас? Съм. Няма ли сейф? Не, няма. Виж, ти то просто ме пътва! Добре, не идваме, не бой се. Построихме мост. Защото сме магиосници.
Да. Това няма мощност, ама аз трябва може би... Не знам, това е малумно. Ела за следващия остров. Да, този мод го даунрейтва, не ме интересува. Тос пък. Да са си го направили достатъчно мощно да мога да изстрелвам. Обичаш ли Яхния от... Яхния, не Ахния. Яхния казах. Добре, слагай коста. Не обичам рибата. Дарт Вейдър с робичката. И е чорба по-скоро. Дарт Вейдър с робата. Мерси. Ай, влезде! Да ги го вкарам. Зелено. Зелено. Има нищо. Това вече е манджата на Шрек. Да, yeah? Ще ни трябва... Тук има някакъв бутон. Аз ти го е последното, което ще вземе. Тук има някакъв бутон. Да, натисни го зелен. Какво стана? Стана оранжев. А то трябва като направим от... Като намерим или тази пошънка, която той държи, или като направим всичко тогава. Добре, давайте нагоре сам, може да има още нагоре. Топа се преби. Ми брат, това е много скапа на стълба. Да, има още нагоре. Трябва да подскачаш, за да се катериш, това е малко. Ало, се, ето те, тема на снимката. Оу, наистина, what? А не, чакай, не трябва. Брат, тия са ми фенове. Не, изчакай. Уау, Василе, въобще не си взел някакъв basic skin. Ая. Таз врата трябва да отворим. О, паркур! Паркур! Свещник! Чакай. Нинджата намери свещник, Василе, не трябваше да бъдеш толкова. Ама насам трябва да отидем. Това води към гъбата, то си го пише. Оп. Нинджа, махни се, не виждам от газа ти! Махни се назад, отивай! Назад, за да видя да къде да скоча. Паля! Ей го и монстъра. Ай, ще ти изчакам. Няма да игра тая игра. Бутона ми... Не знам, мишката ми е неадекватно щупена ли? Какво има? Защо не се хвана като го натиснах? Добре, Иван се хвана. Ай, каква магла! Хвана се на второто, на третото за малко. Добре. Също. Ай, на това последното ще го направим всички заедно. Последното ли само? Аз за какво съм тук? Не бе, оф, друго имам предвид. Изчакай сега, не скачай на това. Говоря на последното скачане. Да се виждам сърдит бе. Аз не си виждам лицето на героя, нали знаеш? Това е нещо, което не ми харесва в играта. Монстър ще те репортна! Това е малумно! Как да го направя? Кажи ми как го правиш ти! Не се пускам от едното, докато не се хвара за другото. Буквално с едно от другото. Чакай, то стигат едно, в смисъл стига ли и разкача на ръцете? Да. Аз се пусках. Аз се хващах. Мой? Лесно. Пани се, адка. Леле майко. Леле не! Леле за накосам! Единия крак. То се върдат. Така. Сега аз се хващам и вие всичките по мене. Чакайте, първо аз. Първо аз. Чакай! Не виждам! Мръднете се! Така. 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 Оп! Монстре ще те репортна. Давай, Ване. Чакаме монстра. Айди, двай! Чакаме те! Боже господи! Давай, клани се. Добра, защо ми катера назад на стълбите? Качи се, катери се, катери се! Аре, катери... Ама давай с другата ръка, не вдигай се! Ама не си вдигаш ръката! Добре, Василе, какво да направя сега? Спаси Иван, той е на камъка! Къде бе? Долу! Не бе! Защо, моля не се държа? Дай, мога да се хванеш за камъка! Джи, отгоре не мога да се държиш! Ай! Няма, той слезе надолу, той беше по-добър. Иване, брат, чакай се, само, това е едно от най-лесните неща да се научиш да правиш. Няма. Стъкана се като... Лей, изкатери се, бърде. Ох, явно се катериме, Василе, не мога повярвам. Явно, много ми тежеше. Ама не пусни се, за да се катерим. Пускам се, ама нали? Ма добре, аре мини по-бързо, че не мога да те чакам. Добре, ма ти ми пречиш ми да се засиля. А ти не мили? Ама... Гледай го. Катери се, това ме рита по главата, катери се. Да те погана. Не бе! Не! Не мога бе, Василе, ама ти съм пей далеч от тук. Ами аз бях! Ти се доближаваш! Чай да се качиш, Стефана, за главата! Чай да се качи, бе!
Абе, брат, не се опитва да се хвана за теб. Абе, ай! Ти с***! Добре, махам се давай, тука, къде. Махам се! Сети се да се мръдне. Пак се обидеш, бе, Ванес. Той ще яфа към базата. Не, рушкам се. Еми, аре, идвай, аз съм горе. Монстър, айде бе! Айде бе! Ай, хвани се за мене да те дигна. Ето, излезе там, надолу. Другата ръчичка, не съм слязал надолу. Ето сега. А, бъгнах! Давай, и другата ръка. Това не е възможно. Опитвам се с другата точно. Давай, давай, готово, готово, горе сме. Аз падам. Добре. О, откъща сме ергенът! Трябва да свидим. Динг! Пустите моста. Динг! Аба. Цанг. Трябва да спите бутона, не пустите моста. Цанг. Чакай, дай да му пусте моста, че то не мога ходи. А, нинджа, защо ти е мост, нали? Просто ти ще скочиш. Не успя, падна. Ах, не успя, това е елементарен скок. Ние не успяхме, защото се бяха закачили. Ми се набираш. Добре, а какво трябва да намерим тук? Аз вече не знам за какво дойдох. Е, тази лампа отгоре, мисля, че. Къде лампа? Или бухарчето. Избери си, вземи бухарче, аз ще взема лампа. Не може, нещо друго е. Мама е пияното. Как пияното, бе? Нямаше такова. А, ми няма какво да е. Към доре. Аз мисля, че горе на планината има нещо. Нотния лист да не е. А, трябва да следвам нотите, ясно е. А, не, вътре има книга, бе! Къде вътре? А, пианто. Ох, аз ще да се пребия. Добре, книга е. Чакай, аз защо книга? Ни Нинджа, не ми пипай книгата, аз ще я взех. Не ми пипай книгата! Няма да изляза от пианото. Пусни книгата, няма да я носим двамата. Пусни ми книгата. Я се избийте. Да, това правим. Пусни ми книгата. Е, някои деца не са завършили първи клас. Тази книга защо свети? Така, коя ми отвори вратата? Аре, използвай силата, нали си Дарт Вейдър? Абе, отвори, бе! Нинджа? Нинджа? Отвори вратата! Васил държи! Заключено е, какво ще желаете? А то пък какво прави? А, Васил, я да те таковам. Давай в... Дай да го фърнем от фарата. Пляс! Ааа! Мали, то си го да, от фара ще стане гадна. Няма да я пробвам. Ще тогава съм вкусен. Дали бе? То само ти да биш вътре. То всички си изсипахте без мен. Стойте, вижте, Бернард спи тук. Помниш ли Бернард, Васе? Да! Да, его. Ето от го. Миналото! Ама чай, той не беше ли хамстер? Беше хамстер, тук е друго. Добре, а, чакай, лад. Нинджа, лутни там нещо. Чакай, чакай, не скачай, не скачай! Мерси, че ме бъсна. Използвах силата, за да го бутна. Защо лев на монстра? Добре, отварям това. Къде си? Нагоре. Ще се пускам с една пръчка. Ела, ела да се хванеш за моята пръчка. Пръчка. А, идвам, добре. Така, аре, де! Давай, хващай се за мене. Така, пускаме се. Раз, два, три! Опаля! О, има съндък! Ти... Ох, добре, приземи се където трябва. Чай сега да видя как... Чай се направим моста. Да вляза направо тука. Идеално. Така, тук има някаква градинка. Не. Може би трябва да вземем нещо от градинката. Не, не, има съндък, Майя от съндъка, според мене. А, да, аз мога вляза през прозореца. Така, я да видим, отваряме. Какво има тука? Отваря се, има нещо вътре. Знаеш какво направо, мога ли да го изсипя, не? Тук има свещ кактус, кактус скиш ли? А, дарям ти кактус. Аха, това е проветката. Готово. Да, чай да не, аз чупя, че е стъклена. През джама. Добре, хайдути. Да. Давай, натискай онова. Аз съм го натиснал, но моста изчезна пък. Ти май изчезва след някакво време. Не, не, не. Или знаеш какво става? Всъщност като ставим е проветката, тогава се сливат островите. Да, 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 така е. И реално готовите неща да се знае, че са свършени. Оп, ето изчезна моста. Сега оставям това нещо. Ух! Аз викам нещо стана много тихо, гледам дали монстър е, тука няма го в играта. Чай, тази повърка е зад тука. Според мен стане червен. Жълто. Ааа.
Давай нагоре. Остана ни гъба. Е, аз кажа, че трябва да им гъба. Гъба, кокъл, ябълка. Уверен, че ябълка имаше. Така, блъскам това. А, тук имаме просто пътека, добре. Това е изи. Внимавай да не паднеш, да. Моля ти се. Оп, абе. Попайно. Това да не би да изчезва. Ти изчезва, чакай! Не натискай нищо! Боже господи! Падаш ти камъни! Викам, какво штрака така? Оп. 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 И така, тук съм. На гробищата съм. Да. Тук най-вероятно кокъл. Направи мост, направи мост. Е, не мога, трябва... А, чакай, моста ли? Ти седиш там като... Оп, трябва да стоиш на него. А, да, лад. Добри ден, добри ден, интернета се върна. Защо лефна, бе? Интернета, спря. Интернет, къде ще стоп лъркинг? Така, ай да копаме. Кой ще копаме? Ами, понеже няма да мога вляза, искате ли ми споделите? Той е споделил. Аз съм споделил. Така, копкаме, копкаме, копка. Какво направи, бе? Не така да беше и в The Forest копаенето. Ай, така. Ма, не, тук е кокъл на динозавър. Колко части сте събрали? Това е на Рекси. Събрали сме още... Остана ни ябълка и... И това е, май. А, ябълка и още... Пусни ме! Да, пуснах те. Лад, защо този скок е толкова тежък? А. Така, остана ни ябълка и гъба. Да. Така, този мусът трябва да остане. Да, а не лад. Не, ще остане. Да, един я да го държи просто. Да, държ го. Или най-вероятно лопатата да оставим, но добре, в случая ще го държим. Сако... Иване, бе, брат! Добре, готово, мога да пускаш. Я гледай как се доближи света. Че ми е много интересно. Нинджо, минавай. Не, той се доближи света и сега. Тебе ще те доближа. Така, предположете какъв цвят ще стане. Розово. Какво беше до сега? Оранжев. Беше розово, беше зелено, беше... Лилаво. Да, си... А. Ето, виж как се мести света. Да. Наверно. Оооо. Сега каква ви е целта? На върха на колата ли да отидете? Явно. Така сега гъбата трябва да вземем. Ходи, той е Дарт Вейдар. Бавен е като куче, но пак... Гъбата е кафява, иначе имаше една снимка. Нинджа. Ако е тази също. Усили стълбата, момче. Сам кажа, че тази стълба е гадна. А чакайте, ви трябва три неща да съберете. Две? Не, а, и депроветката, и... да, всъщност. Депроветката си налез такова. Имаме друга. Лад, какво е това? Оп. Оле, това Иван сега ще го фъкъпне. Така, горе съм на последният етаж. И тук какво е парзалката? Това е парзалка, бе. И си моята парзалка. Искам да се плъзна по теб. Не, монстър, не искам да се плъзваш по мен. Абе, давам себе ти, лут ли си? Никога не бих. Да си го помислиш дори. Къде видя парзалка? О, нинджа, трябва да скочиш на това въже. Моля те, оцели го. Сега ще виж, че няма го цели. Ей, бри! Цели го този път. Давай сега, вкарай се в тунелчето. Спокойно, бе. Можеш и да се пуснеш там. О, брат, тук има катапулт! Ще трябва да се изстрелваме на някъде! Чакай, нинджата. Тук е в центъра, чакам. Просто скочи, бе. Скочи! Не, не, човек, нещо има буташ! Не, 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 минай го сам, минай го сам, не, не, минай го сам. Мост, мозва се. То, нинджата е като някакъв... Вижда нещо очевидно, но си казва не, това е твърдо очевидно, за да е истина и... А, чакай! Мост. Ама трябва ти да ми го държиш тоя моса, като дойдеш. Така. Нинджа, погледай го, брат, не е нужно да... Просто маневрирай геройчето. Хайде иначе да се завърти героя ти. Ето го. Нинджо, ти в центъра. Готово, готово, готово. И сега с този катапулт трябва да си стреляме към последното нещо. Което нямам идея какво е. Гъбата. Къде е тази гъба? Ти си гъба. Добре, оставям ябълката. Абе, зайка, къде ще бе, къде ще бе? Кво? Какво? Пак се прозява, докато говоря. Не, не, не мисля, че не ме разбрахте, но както е. Знаете ли къде сте били и къде не сте били, вика? Еми, търсим просто остров. Който не е съединен. Мъж и гъба е там пред нас. Отивай там. Ето е гъбата. Намери ли я? Това е гъба. Това са много гъби, има много гъби.
Не знам дали мога да я откъснеш, не, специално. Не е там в пещерата Бейлист? Да. Я пробвай тази. Преса си верно да мога да се откъснеш някаква гъба. А, нинджата не може да откъсне гъба просто. Добре, да, аз това ви казах, че това е гъба да хайде. Май нинджата носи. Така, маре, чайде се пребих. Цвят. А, чакай, Влад, как умрях? Стой да... Чакай, чакай, искам да гледам. Куче може, а това откъде обаче ще намерите тази колба? Сигурно е някъде в... Ето само гъбата ни остана нищо. Давай, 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 имаме колба. Абе... Нинджа на магиосника отстрани. Ооо, тя стара! Постави я! Просто е това нещо го служи на магиосника. Да. Ами не е очевидно това. И сега ще умре Маре на вас. Просто минете в трезора, който ще се отворе. Давай скачи вътре нинджа. Не е го нинджата, брат, той не мога маневрира героя си. Не, той е Васет Мафан. А, ето го Бернард! Бернард! О, хванете Бернард! Ела! Нинджа, хвани хамстера! Нинджа, бе! Хварах го! А, добре. А, той ми говори! Нинджата го виждам, че не знае къде се намира. Я цъкни бутона! Ми, да, това мисля, че трябва да е като асансьор бутон. Да. Да. Ама... Бернард, за какво ви е горе? Не знам. А, ето тук имаме. Тук има влакче. Диент. Чакай, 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 а това какво е? Only humans. Да, да. А, виж. Certified Wizards. Wizard Express. Айде. Стой. Има и свитък. Трябва да скачиш на експрес на нинджа. А тази врата какво прави? Ам, отваря се просто. Трябва да си вземете дипломите. Да. Леле, Бернард. Бернард. Падна леле, не кадърник. Нинджа, не го натискай, а просто дигни стъклото. Или може би Бернард го трябва да го щупи. Я, стой. Търси нещо, с което да го щупим. Василе, ти бутна вагона. Без диска. Влака не спира. Иска да го закарам вкъщи, Бернарчо. Той явно е някакъв магиоснически плъх. Удари го. Ох, чакай. Я натисни бутона. Да, може би трябва да го качим горе. Добре, давай, слагай го. Знаеш какво, ще го пръстаме в отварата. Василе, тапанар! О, леле, сега ще бъде обесен, сгазен и всичко, което може. Натисни го! Трябва да се разпалнеш, Васе, няма да те оправи така. Чакай, че ще се напика, стойте малко! Това не видях, чакай, че точно го бях минимизирал. Аз ми стрелях нагоре. Не, ми ще го изненадаш като дойде. Така. А какво се случи? Аз те изстрелях. Знаете ли кой ме притеснява обаче? Ако ресна чекпоинта, дали няма да се ресне цялото ниво? Ако те ресне цялото ниво, аз ви казвам чао. Еми то ние реално го минахме, ама... Дап! Сара малеко. О, леле! То нямаше чекпоинт, еми нищо, GG! Еми не фанахте експрес, ама си направите колко завършихте. Това единствено не са го направили като хората. Направо нямам думи. Разбира се, трябваше да бъгнем играта. А това, че нямаше чекпоинти, много ни прецака, но живи и здрави. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.